Шефе, трябва нека си да прецекаме също парата. Що бе, какво направил? Да не би да ни открадал нашето скъпоценно богатство. Да, така е. Явно ракиите му идват в повече. Но ще вземе и неговото богатство, нали все пак? Да, той е доста богат човек. Но под комунист. Виж, знаеш ли, че трябва да го предаде този рускатяница по-рано, ама... Знаеш, той е най-големият предател в историята на човечеството. Но, все пак, нека да го видим. Може пък да научим той. Но, имам перфектния план. Изпълнен с злоба и омраза към него. Виж сега, първо, трябва да си вземеш пистолет, който сигурно ти е в джоба, сигурен съм, а ти винаги си го носиш там. Второ, да намериш кога му е ракетното време, за да отидем да вземем парите без проблем. Трето, ако той случайно дойде, знаеш какво да правиш? Имаш пистолета и... Разбравим? Окей, да. Научих кога му е ракийното време. 4 часа сутринта. Да, това е малко странно, но как ти да е? Все пак той е комунист. Приятел с Тодор Живков. Моя братовчет. Изключава се повече. Опасно, сам. Ето, да го направим. Лайкета! Време да влезем. 3, 2, 1. Близо усещам. Само да не е пияния. Добре, сложи това, за да не ме разпознае. Защото бяхме в една и съща детска градина. О, тате къде са около? Ето ги богатствата. Пече граджите. Хайде, взимаме всичко. Така, взех GTA и парите, че много исках да си я купа. Дай сега, леко да се измъкнеме, Той я пръгна. Бързо. Не беше да имам толкова бол. Не беше да пия толкова ръка. Че мечките се събуждат по-бързо в мен. What the fuck? Къде са ми парите? Къде са ми шиваните пари? Така, нека да видим обаче кой ми е откраднал парите. Така, тук няма никакъв педал. Тук има ли педал? Има педал. Горе ръцете! Здравей! Горе ръцете! Ракета, защо дава толкова много сили? Защо дава? Няма да му убиеш, моето момче.
Ама ти моите пари не ще крадеш. Ай, годи. Добре, изчакай. Добре, ще ти скоро. Добре, чакай. Добре, сега ти казах, Иро, че ще те гръмна. Ей, не си играш, мен. Не, Не, няма да успееш. Ара по газа, ара по хуя. Хуйчита! Дай го шиване. Пистолет. Къде, чай. Ах, ти не те е срам. Сега ще те застрелям аз обаче. Не, няма. Има. Май умря. Глей. О, майко мила.